Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Памет без давност. Аз съм Горан Благоев. Знаете, нашето предаване винаги се опитва да възкресява паметта за малко известни факти и събития, свързани с нашето национално минало. Верни на тази традиция, на нашия стил. И днес ще ви предложа два разказа за такива позабравени личности и събития. Ще си говорим за един от малко известните, много подценявани и, за съжаление, незаслужено пренебрегвани български владетели, смятан за узурпатор, за слаб владетел, за човек, който сякаш не остава следа в историята, а това съвсем не е така. След малко ще говорим и ще си припомним личността на българския цар Борил, един от представителите на известната династия Асеневци, племенник на цар Асен, на цар Петър и на цар Калоян. Защо е важно да говорим за Борил, ще разберете след малко, а във втората част на предаването ще възкресим паметта за големия български марш през Първата световна война в Поморавието, освобождаването на едни стари български земи и триумфът на българската войска в някогашният български град Ниш, който към Първата световна война е привременна столица на Сърбия. Общо взето Първата световна война сме имали навика да маршируваме в чужди столици. В случай обаче Ниш е бил наш. Какво се случва, ще разберете във втората част на Памет без давност, предаването, което започва сега. Името му е, може да се каже, уникално в средновековната българска история, защото нито един владетел след него не носи същото име, а той самия сякаш остава в сянката на своите събратия, владетелите от Второто българско царство. Наричан е узурпатор, слаб цар, а всъщност дали е така? И да реч за Борил, един от представителите на иначе прочутата династия Асеневци. За него ще си говорим тази вечер с професор Петър Ангелов. Здравейте и добре дошли. Добре. Господин професор, е Борил, който е, може би, първият български владетел, свикал събор срещу една голяма ерес, богомилите. Виждаме го, че все пак е доста активен в отношението с Латинската империя, за което ще стане дума също. Защо толкова остава в сянката на другите владетели от Второто царство? Ето, това е нещо, което обикновено е обяснимо с това, че се обръща повече внимание върху личности, които носят някакви позитиви за България и в по-малка степен за владетели, които по стечение на обстоятелствата, даже независимо от техните качества, не успяват да постигнат това, което искат. Така че Борил от тези, бихме ги казали, малко трагични фигури в нашата история, защото неговите проблеми започват от самото му възкачване, свързано с спора, кой трябва да наследи Калоян. То е ясно, че става дума вероятно за едно право, което имат синовете да наследяват бащите си в царския титул, но това не се осъществява при него, тъй като те са малолетни, синовете на стария Асен, те трябва да напуснат България. Така че той започва управлението си с един проблем. Както също се отърве от своите, така да се каже, съперници. А той не е само от това са конкуренти, Александър и Иван, които тогава са малолетни, конкуренти и неговия брат Стрес, Севастократор Стрес. Конкурента и братовчет му Алексий Слав, който е пък син на друга сестра на Калоян. Така че в един момент виждаме от самото си възкачване на престола, той трябва да започне борба. И то да се чуди с кого по-напреде. Така излиза. Всъщност Борил, както известно, се възкачва след смъртта на Калоян, да. Насилствената смърт, убийството на Калоян. Но когато казвате кой трябва да наследи, ами Калоян също изпреварва своите племеници, ако погледнем формално, че синовете трябва да наследят бащата. Всъщност, една скоба само, ние имаме ли установена традиция в ранната втора българска държава, кой как да наследява? Там е проблема, че няма. Да. Така някъде законово записана. Освен това, има и едно сведение, че Калоян е имал син. Незаконен, може би, син, който го изпраща в Рим да учи латински. Викентий някъде или Виталий. Вартоломей. Да. Така че и това е, всъщност трябва да се обърне внимание на този факт. А трябва да се обърне внимание на факта, че куманите се месят твърде много
в управлението на българската държава. Колкото и да ни се ще да говорим, че с наши единствено усилия сме се освободили, без куманската намеса и без куманския фактор всичко е щяло да стане много по-бавно и по-трудно. Самия факт, че Борил решава по някакъв начин да уреди тия отношения с куманите и с куманската партия, е, че той се жени за Леля си, фактически за съпругата на Калоян, показва, че те са голям фактор. Даже самото убийство на Калоян, той е извършен от един кумански войвода. Така че този фактор се подценява. Да оставим на страна, че когато той става цар, има бунт срещу него във Видинско, който също е организиран от трима кумански войводи. Така че той е изправен пред много проблеми. Борба срещу други претенденти за престола, борба срещу куманите, които явно не всичките споделят неговата политика, а да оставим на страна, че в този момент се раждат и вече тези и възмъжават политически тези политически обединения в бившата Византия, разпадналата се Византия, каквито са Никейската империя, Епирското деспотство и разбира се Латинската империя. Така че срещу себе си той има страшно много потенциални противници и проблеми да решава. В този смисъл бихме го извинили, че не винаги всичко, което е предприял, е имало успех. Може и да се каже, че всъщност той се умява по някакъв начин да запази властта за династията, въпреки че има конкуренти, които са други кръвни родственици, да, на Асеневци. Запазва в този смисъл, че не ги избива. Вероятно има тази възможност, но да. По-скоро, така да се каже, приближените на братята Иван и Александър се погрижват те да избягат при куманите и след това вероятно в някои от руските княжества, Галичкото. Но така или иначе, това още веднъж показва, че куманите имат пръс в идването на Борил на престола. Възможно ли е две кумански партии всъщност да се съперничили? Едните да са за Калоян и респективно Борил да е с тях, а другите възможно да са също? Възможно е. Това е точно признак каква роля имат куманите, след като самия принцип на унаследяване не е толкова закован. Да се знае точно кой след кого следва и кой кого трябва да наследи. И, да. И трябва всъщност да кажем, че Борил полага много усилия. Не може да си каже, че един цар, който застава в Търново и се чуди какво да прави. Той е активен. После, ето, да ви кажа само този факт. Той е ясен и не ще стигнем вероятно до него, че кой от български владетел друг е успял да даде дъщеря си за съпруга на латински император? Единствено той. Нали, други са правили опити, обаче неговата дъщеря става императрица, да. Сега, коя е тя? Нали, може би дъщерята на Калояна била. Това е друг въпрос, но така или иначе, самият Хенрих, който влиза в ини сложни взаимоотношения с всичките си съседи, решава, че това е един ход, който ще го позволи все пак по някакъв начин да привлече на своя страна като съюзник Борил. Значи той е бил фактор Борил. Там има едно известие от Роберт де Куари, как бароните съветвали на всяка цена Хенрих да вземе дъщерята на Борил. Той отказвал, след като възразява, че тя е от долен происход, но те му казали, ще вземеш дъщеря на владетел на един от най-силните народи в света. Сега, дали българите са най-силните народи в света или това е някакъв стилистика от страна на Роберт де Куари, друг въпрос, но вероятно той подразбира под тези най-силни народи куманите. И това е възможно. И затова Борил се съгласява, Хенрих се съгласява. Още повече вие, това, което отбелязвате и във вашата книга за ритуалите в дипломацията, да. Какво пишно шествие, това сме го показали в едно от предните предавания, правят с което изпращат дъщерята на Борил да се ожени за латински император, който пък е брата на пленени и убити в Търно Балдуин. Да, фактически, между другото, понеже стана дума за тази дъщеря, че тя така или иначе е свързана с Калоян, който убива брат му Балдуин, т.е. пленява го и след това го убива, разбира се. Има една сведение в Западна хроника, че 1216 година, когато Хенрих внезапно умира, смята се, че е бил отровен от някакви барони, които са негови противници, или пък от съпругата му. Има го и този момент. Нали? Да. Сега дали се потвърждава и не е друг въпрос, но така или иначе, ето там пак има отново българска намеса, ако приеме това известие за достоверно. Да чуем сега с нашите зрители откъси от така латинските хроники, източници за отношенията на Латинската империя, която всъщност Калоян побеждава, но продължава да се съществува с център Константинопол и българският цар Борил.
Императорът пристигнал в Берое. Там войската преспала. На сутринта, когато слънцето изгряло, Борил дошъл неусетно и ги нападнал. Проче, само който бил там, можел да ги види как ожесточено се биели и стреляли с лъкове едни срещу други. И понеже нашите хора още не били строени, не е чудно, че поради това те били малко изплашени. От другата пък страна ни притисна Борил, който по подобен начин чрез насилие застана начело сред племето на българите, присвои си царското звание с царските знаци и след това ни мореше дълго и с много нападения. На Великден достигнахме до един наш град, който се нарича Русион, и на следващия ден, като излизахме от града, отдалечавайки се внимателно и малко, получихме от верен пратеник, че Борил е тук, малко пред нас, с голяма войска от кумани, власи и българи и готви засада за нашето идване. И ако Господ не бе разкрил неговото вероломство и коварната му примамка, той би могъл леко да залови нашето малцинство при това преминаване. Известен е, че всъщност Борил веднъж побеждава латинците в битка при Берое, днешната Стара Загора, обаче при Филипопол Пловдив пък те го разбиват. Разбиват го, защото той се опитал същата тактика да приложи както Калоян при Одрин, обаче някои неща не се повтарят в историята два пъти успешно. Така че понякога да рубуваш на стереотипи не е винаги желателно, тъй като тогава Хенрих успял да разположи такава изказа си в равнината, че да може да се разгърне рицарската армия и успял да надвие на Борил, докато в първия случай при Одрин нещата са били малко по-друг начин организирани от самия Калоян. Може ли това да означава, че Борил е бил в свитата на Калоян при Одрин? Все пак е негов племенник. Вероятно. Не е бил малък той по това време. Свидетел най-малкото, да. Е разбрал за какво става дума. Но интересно е, че самия Борил през цялото време проявява една изключително такава голяма амбиция. Значи той сам вижда, че популярността му не е много висока, особено като вече почва да губи войната с Латинската империя, когато опитва се да воюва и с сръбския крал Стефан Първовенчани и там дава особен резултат, съюза му с Стрес. Но той е бил човек, който е славолюбив. И тук се сещам за една хипотеза, че всъщност Борил е наследник на един български род от времето на византийската власт, на двама български боляри Борил и Герман, които са били на служба при византийски император Никифор Вотаният. Ана Комнина разказва, че всъщност Никифор Вотаният е успял да дойде на престора, макар и за две години в Константинопол между 78 и 81 с благодарение на Борил и на неговата намеса. Ана Комнина, разбира се, ги нарича тях диви, варвари, скити, славофони, също така ги нарича. Забравяйки, че тя самата е потомка, да, все пак тя на е, такива. Тя е злобна, защото фактически той бива свален от нейния баща. След това Алексий Комнин 81-и, тя затова го представя в такава светлина. И най-вече, че се доверява на някакви варвари, които са около него. И фактически този един от тях, който е се наричал Борил и е носил титлата Проедър и Примикюр, която е доста висока, отговаряла за манастирските имени и изобщо за манастирите в Византия, като запазен е неговия образ. Това е най-важното. В един ръкопис в Парижката библиотека на словата на Иван Златоуст има миниатюра на Никифор Вотаният с четири фигури, като две от дясно и две от ляво. Тие, които са от ляво, там са описани каква им е титлата, без да се споменава имената, но се казва, че един от тях е Протоедър и Примикюр. И се знае от други извори, че точно такава титла е носил Борил. И следователно, ето го, за пръв път това име се сеща още по времето на византийската власт – Борил. И то горе-долу век преди нашия, да, Борил. И освен това има поразително сходство между печатът на този въпросния Протоедър Борил, който е открит в Византия, и печатите на Борил, цар Борил, един от който е в Преслав, другия е край Белоградчик открит. Значи там най-важното в иконографията е, че и двамата приемат за покровители свети Димитър. От едната страна е изобразен светец. Свети Димитър, да. Типичната иконография. Който вече пък обяснява защо, да, чичовците на Борил използват свети Димитър като символ на въстанието. Именно за освобождаване. И това е също една теза, че може би произхода на Семси води до рода на този въпросния Борил, който е бил. Не става ясно неговата съдба, след като Вотаният е свален от престола, но името обаче
се среща още веднъж. Да, обаче. Да. Името, някой смята, че е като Борис, подобно, други смята, че е свързано с старосръбската и старобългарска ономастика, така или иначе, но има и много славянски имена на Ю завършващи, така че има Божил, Радил, Добромил и така нататък, което показва, че не би трябвало да е нещо изключително рядко това име. Но така иначе се среща само два пъти. В нашата история. И то да. Поради по-проста причина, че Борил е все пак схващан като узурпатор, свален е насилствено и затова никой не се е наел да кръщава децата си, наследниците си. И да го възстановява като име. Като име, както, да. Както Борис, да речем, по кръстителя, той има вече на него наречени и други след това. Макар и в Първото царство. А говорим за Латинската империя, виждаме, че отношенията са много сложни, включително това, което пишат изворите по това време, че той доста ги безпокоял. Да, той има едно писмо на император Хенрик до папата, в което той описа своите противници и сред тях слага, разбира се, и Борил като един от основните противници. И на практика именно дипломатите на династичните бракове до известна степен урежда тия взаимоотношения, защото се оказва, че сестрата на Хенрих, Йоланта, има три дъщери. И той решава фактически чрез тези три дъщери на своята сестра, дори от отношенията си с Борил, с Никейски император и с Епирския деспот и с Унгарския крал. Фактически едната дъщеря отива при Борил, другата отива при Никейски император и третата е при Андрей II, унгарския крал. С такива три брака се... Тоест Борил също се бракосъчетава да, с негова племеница. Тоест дава дъщеря си, взима племеница. Да, точно да, така. А освен това, след това и унгарския крал е поискал неговия наследник Бела IV да вземе дъщеря на Борил друга, вероятно. Сега дали се осъществил този брак, но това е показателно, че все пак там, където оръжието вече не може да реши нещата, идва на помощ и в съдействие на дипломацията. Ма той доста дъщери очевидно имал за жене да. Борил. Това е, значи, въпросът е как ще преценим тия династични бракове? Дали са изгодни, дали не са? Защото сам по себе си един династичен брак не означава добра дипломация винаги. Нали, при Иван Асен II са ясни нещата, но тук, но все пак не може да се отрече нали, това умение на Борил. Още повече, че той е смятал, че няма висок рейтинг, както каза на модерен език, сред своето население и затова извиква събора. Като казвате събора, да чуем какво се казва в синодика на цар Борил за този събор, който е първи по рода си, религиозен събор, всъщност по това време и държава и църква са едно, събор срещу богомилите. Когато прие царството, преблагочестивият цар Борил изникна като някакви зли тръни триклетата и богомерска ерес, чийто начинател тогава се яви прескверният поп Богомил със своите ученици. Като узна това проче, благочестивият цар Борил разпали се от божествено желание и спрати да ги съберат по цялото негово царство, подобно на някакви плевели, в снопи и повели да се събере събор. Когато прочее се събраха всички епископи, свещеници и иноци, а също така и всички боляри и голямо множество избран народ, и когато царят узна, че всички са се събрали, веднага излезе със светла багреница, седна в една от тогавашните големи църкви, а съборът насяда от тук и от там. А професор Ангелов, при положение, че България по времето на Борил, т.е. от времето на Калояно към времето на Борил, тя е в уния с папата, виждаме, че той е много активен с латинците, да се говори за православен събор. Има една хипотеза, че когато Борил е на престола, той скъсва унията. Но това е само хипотеза, защото действително на този събор Василий Примас не участва. Този, събор. Който е получил признанието от църковния римския папа. Папата. Да. И това е една от така хипотезите, че той временно е, айде да кажем, суспендира унията. Не казваме, че е къса, но всичките нали, извори сочат, че това е един православен събор. Това е една изява на православната църква, което между другото доказва, ако не друго, това, че унията е политически акт. Тя не довежда до някаква смяна в ритуалите, в общо взето онова, което православните българи са изповядвали като обредна практика,
Единствено, разбира се, това сещам, което Калояни искал мирото сам да си го произвежда, защото папата е бил този, който трябва да му праща за ритуалите свещените в църквата, но не може да се приеме със сигурно, че щеше по някакъв начин да е отразено това в изворите, че той суспендира или скъсва унията, това, което го прави Иван Асен II по-късно. Но така или иначе, той се влиза в историята като православен събор. Даже самият Порилов синодик фактически е византийски паметник, който е преведен по заповед на Борил и към него са добавени вече всички тия разкази за събора и след това славословията и анатемите срещу еретиците. Но първоначалният вид на този синодик в неделята на прославието е византийски. И той се издава след 843-та, когато е възстановено иконопочитанието във Византия. Всъщност, компенсира ли Борил с този събор слабата си политика? Или всъщност се показва като един наистина богословски образован владетел, защото да председателства събора се пак трябва да има дадена компетентност. Той самия задава въпросите, самия раздава присъдите, от които се вижда, че някои са отказали от страх. Върнали се в лоното на православието, други не се отказали и били наказани по най-различни начини. Нали, това е резултат. Но пък нямаме горене на клада и убийства. Не, нали? Не, то изгнанието не е много приятно също да те изгонят от страната. Или ти отрежат носа. Ти лепнат това, нали, вече определение, че си еретик и така нататък. Но събора е един опит, така да се каже, вътрешно консолидиране на обществото, защото очевидно богомилите са фактор, който разединява българското общество, макар че те са си в правото да си мислят по този начин, да си тълкуват християнството и по този начин да проповядват, защото на практика те смятат себе си за истински християни. Нали, това е смисъла на богомилското учение. Но подриват устоите на обществото, да реално погледнато. Така че ето с това ще остане в историята с Бориловия синодик, просто защото този литературен паметник се съхранява, преписва и допълва. Той е допълван след това от Иван Асен II и най-вече последното му редакция прави патриарх Евтимий. Но много тъжно, че църквата не отдава значимото на Бориловия събор. Който всяка година февруари може да го... Тя е разделена по това време. Не се знае това дали е инициатива... Не, става просто съвременната българска църква. Да. Тя не си знае историята. Да. Точно. Едва ли е до това да отбелязва един събор, но все пак има и други събори, които също са важни и те би трябвало да се отбелязват, като Търновския събор на Теодосий срещу жидосващите, срещу... Другите ереси по времето другите на Александър. Адамитството, да. И така нататък. Да. Това е работа на централната светска власт в православието. Тя се грижи за чистотата на вярата. По онова време. По онова време, точно да. Така. Да не реши и сега да се грижи, че ще втасваме. Завършваме разговора с, за съжаление, печалния край на Борил. Нека да чуем изворите какво казват. През времето, когато Борил управлявал като цар българите, Асеновият син Иван избягал и отишъл в страната на русите. Там той останал достатъчно време и след като събрал около себе си някой от спирщината руси, поискал обратно бащиното си наследство. Той воювал с Борил, победил го и станал владетел на немалка земя. А Борил влязал в Търново и затворен вътре бил обсаждан в продължение на 7 месеца. Неговите хора, след като паднали духом, минали на страната на Иван Асен. При бягането си, Борил бил пленен и ослепен от Иван, и така Иван станал владетел на цялата българска земя. Наистина, колкото и да се опитваме да въздигнем образа на Борил, очевидно е, че е смятан за узурпатор. След като Иван ослепен. Асен... Да, бунтовник срещу властта. Да. Макар че тук в този цитат на Акрополит това е редактирано, че 7 месеца е обсаждал града, защото в оригиналният вариант е 7 години. Охо. Което все пак на повечето изследователи им се струва, че става дума за някаква неточност и грешка. 7 години не може толкова, значи да от 11 до 18. Както и дено, съдбата е такава, да, каквато е съдбата и на подобни личности, узурпирали престола или пък бунтовници срещу императорите, ослепяването. Това е нерадостната съдба, но историята познава такова отношение вътре в родовете. В крайна сметка, подобна е и съдбата и на Стрес, който по някакъв тайствен начин умира, когато се противопоставя на сърбите. Алексий Слав успява да се съхрани като латински васал,
Даже той се жени и за дъщеря на Хенрих, което макар и незаконна. Но след това вече, когато идва Иван Асен II на престола, той се подчинява на Иван Асен II. Даже има хипотеза, че Иван Асен II го убива. Поне археолозите твърдят, че има някакви 4 гроба в Мелнишко. Да, въпреки че той все пак 20-та година издава една грамота за там Богородица Спилиотиса край Мелник. Значи той продължава да функционира, но вече като деспот под властта на Иван Асен II. Да. Очевидно Иван Асен II умее да си елиминира конкуренцията, започвайки с Борил. Е, да. Няма друг начин. Това, историята го знае това нещо и в други империи, и в други държави. Борбата за власт между наследниците. Какво да кажем за Османската империя? Ако трябва с две думи да опишем и да обрисуваме Борил, вие казахте по-скоро трагичен владетел български. Да, трагичен, изправен срещу страшно много предизвикателства, противници. Нали, владетел, който трябва да лавира непрекъснато на бойното поле в дипломацията. И това показва, че понякога, когато характеризираме един владетел, трябва да отчитаме какво е обкръжението му. Защото понякога може да си силен сред слаби и да си велик. Друго е обаче да си силен сред силни. И това е по-трудно достижимо. В този смисъл Борил в негова живот и съдба има нещо трагично. Но очевидно е, все пак има някаква сила и е силен сред силни. Пак 11 години управлява, нали? При това се съпротивлява доста последователно Латинската империя. Да, и след това виждаме, че има и други, нали, български владетели, които стават жертва пак на заговори, на такова. Това не е нещо необичайно. Насилствената смърт постига и Михаил II Асен след това. Нали, да не говорим за Константин Асен, който е убит от Ивайло и така нататък. Да, въобще е драматична българска история, но важното пък да напомним за личности като Борил, които не са само черно-бели, както е известно в историята. Така е, много благодаря за този разговор, за вашето гостуване. С това първата част на днешната ни среща завърши, уважаеми зрители. Ще се видим веднага след рекламите, когато ще продължим днешната ни среща с разговор за едно друго малко известно българско събитие, а именно освобождаването на Ниш през 1915 година.